И какво става, гайс? Аз съм DanXP и в днешното видео ще си говорим за играта Outlast 1. Първо, искам да започнем с това, че играта е хорор и се развива в психиатрична болница, където има такива като мутанти. Но ако се чуете на от кой е направена играта, тя е създадена през 2019 от канадското студио Red Barrels. Като първо излиза за компютри, а след това излиза за конзоли. Както и можете и да предполагате, защото всички игри са така. Играта става известна с това, че залага на пълна безпомощност, демек героя нито може да се бие, нито може с нещо да си защитава, той може само да бяга, да се крие и да оцелява. Като има и една камерка, с която той може да гледа в тъмното. Сега историята се развива в измисленото лудило, казано за душевно болни, нали, в болницата, като болницата се намира в Колорадо. Главният герой, който е Майлс Апшър, надявам се така се произнася, който е журналист и той много искал да посети болницата и предполагам да направи нещо като интервю, не е точно като интервю, нещо, даже интервю въобще не е точната дума, просто иска да разгледа болницата и да каже, нали, какво става. Първо започваме с Майлс, който прониква в Маунт Масив, мисля, че така се казва болницата, само за да разбере, че нещо ужасно се е случило. Като персоналът е мъртъв, а пациента наричани варианти, между другото, броят на свобода. Като после постепенно Майлс научава, че в основата на кошмара стои Морков корп, който не знам точно. Това е тайна корпорация. И това е до този момент, нали, както това, което разбира в началото. Като има и други от героите, които са в самата игра, са доктор Ричард Трагер, който е бивш лекар в лудницата, Крис Уолкър, един от най-ужасните ужасяващите врагове, огромен биш войник, обладан от Вал Ридъра, който преследвал Майлс през цялата игра. Отец Мартин, харизматичен луд свещеник, нали, по идеята, че е отец. Сега за краят, в най-напрегнатия момент Майлс достига до лабораториите под лудницата, където разбира, че Вал Ридър се е вселил в Били Хоуп, който е пациент, държан жив чрез специални машини. След като Майлс спира поддържащите системи, Вал Ридърът влиза в него самия. Вау! Също студиото Red Barrels е създадено от бивши работници от Ubisoft, от Naughty Dog, като са работили по други игри, като Prince of Persia, Assassin's Creed и Uncharted, май така се казва играта, като целта е на играта да направи истински ужас. Наистина играта е страшничка, бих казал, като тя е вдъхновена от някои така хорор филмове. Това е горе-долу за самата игра. Така доста накратко ви я разказах. Не знам дали в това видео ще има снимки, защото играта със силност е страшна.
и не знам наистина дали YouTube ще ми позволи да слагам каквито идеи снимки. Разбира се, се опитам. Също така може да ми напишете дали такъв тип видеа ви харесват. Дали. И да, мисля това да е от клипа. Пак, както казах и в другите клипове, не искам да е много дълъг, защото ако е много дълъг, според мен няма да ви е интересен. Така че, да, това мисля да е от клипа. Надявам се да ви е харесал и от мен чао!